Слава Богу, Зарбова имаше въпрос. Моя въпрос е малко съвън по северния вход на града. Какво се случва с водещото трасе през квартал Белчевски? От 1080 метра, което всъщност е втория етап, който е изграден на ново. Бъдещото трасе е тема, която поставихме на депутатите при срещата като едно от приоритетните за техния мандат. На този етап не сме извели темата като водеща, защото там трябва да бъдат отчуждени терени от 82 имота, като се отнемат малка част от имотите, някъде са по 2-3 квадратни метра. Но това е сериозна работа. Последното число, което имам за необходимата цена за отчуждаване е около 320 000 лева. Това е преди половин година, да кажем. Не мога да кажа доколко актуална е тази цена. Това, което ние ще се опитаме да направим, е да поискаме от АПИ да проведе отчуждителните процедури, защото считаме, че така е справедливо, тъй като става дума за бъдещо трасе на републикански път. На този етап тази тема сме оставили на втори план, тъй като считаме, че Беклемето и улица Стара планина Орешак са приоритетни и бием в тези теми. Ако Орешак стане...